ден. Намирам се в Албена на 31 юли. Просто виж, ако някой ми каже как мога да мина от тука, без да трябва да плувам, ще му кажа браво. Но от тука. Бързо. Така, да видим как няма да трябва да плувам. Браво. Така, драги ютубъри, ако някой ще гледа това, документира, защото просто не знам, абсолютно не знам това е как ще го преживея, без да се наложи да плувам. Така, тук мисля, че малко са отече водата. Добре. Видим дали ще ме видят тази зона, с която ако няма да успея да стигна без Молдавия, ще бъде добре. Обувките не са мокри. Да се надявам, че няма ми се наложи. Не правеше грешка тази се върна. Защото видях кой има отпред. А като ти видиш кой има отпред, ще да ютуба. Ти бил добър си, е? Да. Аз съм то познал. Падне това. Там, това ми падна. Да видим така как ще успеем да минем от тук без да... Точно! Без да се научим как да плуваме. Айде, назад. Те са самоубийци, не ми се минава с тях. О, май dear God. Когато за тия, които не знаят какво значи, чао. О, Господи. Отлинка Панаглок. Без мъртълки спот го е ли? Сега май ще наложи да си събира маратонките. Това е това, че се това.